Ден без компютри и телефони за 240 ученици от Бургас. Вместо пред мониторите днес, те се изправиха пред своите връстници в спортна надпревара. Турнирът е част от кампанията за сигурност на децата в интернет "Кой е срещу мен" в мрежата. Тя се организира съвместно от ТРН Медиа Груп, Община Бургас и Местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Кампанията за сигурност на децата в интернет "Кой е срещу мен" в мрежата се организира за трета поредна година. До сега в нея се включиха 8 учебни заведения, които днес бяха отличени с грамоти. Целта на кампанията е да представи опасностите в интернет. Тя обхваща ученици от основен курс, тъй като все повече пада възрастовата граница на децата, които стават жертва на подобни престъпления. Огромна част от свободното си време те комуникират през интернет. Освен това и една голяма част от престъпленията вече преминава през интернет и за съжаление много деца вече са жертви на престъпления, които са провокирани, са минали през интернет пространството. Тоест деца са жертви на престъпления, които са започнали в интернет и са свързани с организирана престъпност. В тази годишната инициатива се включиха училищата епископ Константин Преславски, Димчо Дебелянов и Антон Страшимиров. В първия ден учениците бяха запознати с това какви опасности ги дебнат в мрежата. Днес обаче те имаха възможност да видят как могат много по-забавно да прекарат времето си, вместо пред таблета или телефона. Благодарение на екипът Adventure Team от Асеновград начело с Георги Деведжиев, учениците премериха сили в спортни игри. Тук е да ги извадим дето се казва, за един час от интернет и да им покажем, че може да се забавляват не само с клавиатура и дисплея, а наистина и да си комуникират директно и просто да се забавляват. Спорта ги учи на дисциплина, създава характер, така че няма нищо по-добро нашите деца да бъдат дисциплинирани със силен характер. Това е нашата победа. В края на спортното събитие учениците сами се убедиха, че времето, прекарано по този начин и сред приятели, е далеч по-приятно, отколкото във Фейсбук, Инстаграм и Туитър. Това е по-забавно и е интересно много. Тези игри са много по-забавни, отколкото компютрите вкъщи. Много е забавно, много ми харесва. Тези игри повече ни харесват. Доста е по-добре, отколкото на компютъра и тук любимите ми игри са с обръча, с килима и всичките, които ще предстоят. На мен сравнително повече ми харесва, защото няма смисъл цял ден да си на компютъра и да си навънка е по-забавно. Оказа се, че въпреки спортменският дух, който показаха учениците, победени нямаше. Трите училища си поделиха първото място и си обещаха от тук нататък повечето от времето си да прекарват навън в игри с приятели.